Ja lieber noch Gasgehör. Tătămie Nodezis, categoria 18 kg, tătămie to, Bogoi Poležanski, Korokan Pazacic, Arseniau Popov, Roca Rusia, tătămie to, categoria 18 kg. Състезателът на Мистрал да върне червения колан татами 2. Върнете червения колан татами 2. Василий Серостанов да върне червения колан. Красна е пояс татами 2. Татами 1, категория 18 кг. Благой Полежански. Корокан Пазачик, Арсениал Попов, Рока Русия. Следваща среща татами 2, Антон Димитров Хасково, Йордан Корсенински, Гладиатор Пловдив. Състезателите в категория 50 кг. Радослав Толбес Хасково, Георги Енчев, Спартак Пловдив. Категория 35 кг, Михаил Башкеев, Мистрал. Татами 1, категория 34 кг, Александър Николов, Корокан Пазачик, Петър Петров и Линден.